Нели, какво е твоето послание към бъдещите дами, които все още не са опитали нашите процедури? Сега само аз теб нещо да попитам. Само за дами ли са тези процедури или господата могат да се включат? Защото в последно време те са доста по-суетни от нас. В което може би няма нищо лошо до някаква степен. Стига да не се преминава границата, но тук ще кажа всички онези хора, които искат да се чувстват и да изглеждат добре в тялото си, в кожата си, спокойно могат да се доверят на екипа на Арете, защото това е един екип изграден от истински професионалисти. Отново звучи клиширано, разбирам го, но това е самата истина. От хора, които, отново ще повторя, обичат работата си, проявяват отношение, проявяват специално индивидуално внимание към всеки отделен клиент. И нещото, което много ми харесва е, че винаги преди всяка процедура ние обсъждаме какво предстои, какво ще се случи, какво ще бъде направено. И още нещо много важно трябва да кажа. С времето разбрах, че без значение дали имаш някакъв проблем или не, винаги можеш да посетиш вашето студио Арете, в което екип от професионалисти ще се погрижат за теб, за да се чувстваш красив, щастлив и доволен от живота. Това беше всичко от нас. Очаквайте час 2. А сега мога да ви кажа и вечерната емисия новини. И времето.